Добър ден! Какво е това детски помощи, Child Benefit и кой има право на тях? Добър ден! Child Benefit, това са детски помощи. Вие може да получите тези помощи в случай, че се грижите за дете на възраст до 16 години или до 20, ако детето е студент съответно. Child Benefit се явява необлагаем доход, но в случай, че вашият доход или на партньора ви доход да превишава 50 000 паунда годишно и един от вас има право на Child Benefit, то в такъв случай ви може да попаднете под нова данъкообразуваща система. В какъв размер аз мога да получа детски помощи, Child Benefit? В настоящият момент и до април 2014 година действат следните установени помощи. За едно или по-голямо дете 20 паунда и 30 пенса на седмица. Допълнително за всяко дете 13 паунда и 40 пенса на седмица. Уважаеми зрители и драги клиенти на нашата компания, ако вие имате въпроси или не знаете как да постъпите в една или друга ситуация, смело се обръщайте към нас. Ние винаги сме готови да дадем съвет или да ви помогнем да докажете правото си да получите не само детски помощи, но и различни други помощи.